Здравейте! Радвам се и съм развълнувана да представя част от моите творби, които вярвам, че Господ ми ги е дал, нали, през годините. Част от тях. Всъщност най-големият художник е нашия Създател, нашия Господ. Вярвам, че нашия живот е едно пътешествие с Него, един път с Него. И вярвам, че всеки един от нас е един глас в пустинята на този свят. И Господ е дал на всеки един от нас дарби. Ние идваме на този свят с дарбите, пълен пакет, който ни изпраща на тази земя, с определена мисия и с определени дарби, вкусови усещания. И вярвам, че всеки един от нас трябва да даде своя принос, част от себе си и да каже целия себе си, за да може да бъде за слава и за хвала на Създателя. И този глас, който всеки един от нас е, всъщност да може да изпее своята песен по време на земния ни живот. Постарала съм се да изкажа това, което е вътре в мен. Това е типично българско. Това е типично българско, да. Българско и родно любетаче и Лилея. Искам да разкажа за едно мое преживяване, което имах в Австрия, когато бяхме, по време на молитва. Това е 2012 година. 2012 година. В Инсбрук. В Инсбрук. Тогава се молих и аз дълги години търсех как мога дарбата, която Господ ми е дал, по някакъв начин да мога да я предам на Господа. Да мога да прославя Бога с нея. Защото не исках просто да се рисувам, не исках да са просто картини. А исках картините ми да бъдат послание, да бъдат слово, което да достига до хората. И тогава по време на молитва усетих как масло падна на ръцете ми. И аз дори опипах ръцете си, защото толкова осезаемо беше всичко. И тогава Господ ми даде точно тази картина, Лъва и агнето, да я нарисувам. Много експресивно. Първата беше много експресивна. Вярвам, че посланието, което има в нея, просто докосва хората. Докосва най-вече неговите дечица. И от тогава всъщност се промени стила ми на рисуване. Започнаха да идват в главата ми като образи, картини, които вече по някакъв начин подсказваха за вярата ми в Бога. Така се дойде и тази картина, например, Пътешественика се казва. Тя е въз основа на един сън, който имах за нашия син Йосиф. И във връзка с неговото тръгване към Господа и обръщането му към Бога. И я тогава пресъздадах. А дори пейзажите вече, които правя за България или други части на света, просто се моля и търся да има поне някаква нотка, която да подсказва за моята вяра. Иначе аз рисувам от малка, откакто се помня. Това е било винаги начина ми да изразя себе си, да намеря утеха в бурите в този свят. Когато рисувам, се чувствам много спокойна, много щастлива. И си едно мое скрито местенце, в което така се чувствам комфортно. Okay.
Скъпи приятели и гости, добре дошли на това прекрасно събитие на картините на Мария Балова, наречено Дух са и живот са. За нас е голяма радост и чест, че можем да предоставим нашето малко уютно кафене на прекрасната художничка Мария Балова, за да изложи и представи своите си картини при нас. Liebe Freunde und Gäste, willkommen zu dieser wunderbaren Veranstaltung für die Gemälde von Maria Balova mit dem Titel Sie sind Geist, Sie sind Leben. Es ist uns eine große Freude und Ehre, der wunderbaren Künstlerin Maria Balova unser kleines, gemütliches Café zur Verfügung zu stellen, damit sie bei uns ihre Gemälde ausstellen und präsentieren kann. А сега да представим нашата художничка с няколко изречения. Und nun stellen wir unsere Künstlerin in ein paar Sätzen vor. Мария Балова е родена в град Пирдоп, България през 1970 година. Тя развива любовта и страстта си към рисуването още като малко момиче. Учи изобразително изкуство в Международната гимназия Илия Петров в София. Maria Balova Petrova wurde 1970 in der bulgarischen Stadt Pirdop geboren. Schon als kleines Mädchen entwickelte sie ihre Liebe und Leidenschaft für das Zeichnen. Sie studierte Bildende Kunst an dem internationalen Gymnasium Ilija Petrov in Sofia. Също така е учила и в Нов български университет в София, там с акцент върху сценографията. Освен работата си като художник на свободна практика и като художник и илюстратор, тя работи в студио за кинематографична анимация в София. Sie studierte auch an der Neuen Bulgarischen Universität in Sofia, dort mit Schwerpunkt Szenografie. Neben ihrer Arbeit als freiberufliche Künstlerin und Illustratorin arbeitete sie im Cinematic Animation Studio in Sofia. Мария е илюстрирала на 24 детски книги и е инвестирала много в разработването на детски развлекателни материали. Maria hat über 24 Kinderbücher illustriert und viel in die Entwicklung von Unterhaltungsmaterialien für Kinder investiert. Както вече сте забелязали, повечето от нейните картини носят вид послание и слово. Мария Балова и съпругът и пастор Пламен Петров имат пътуващо служение и служат изцяло на Бог. Warum haben wir Marias Gemälde mit dem Titel Sie sind Geist und Sie sind Leben betitelt? Wie Sie bereits bemerkt haben, tragen die meisten ihrer Bilder eine Art Botschaft und Wort. Maria Balova und ihr Mann, Pastor Pламен Петров, haben einen Reisedienst und dienen ganz Gott. Един ден през далечната 2012 година, след едно такова богослужение в Австрия, по време на молитва Мария усеща как дланите й се омазняват, като залети с масло. Тя вярва, че в този момент получава помазание от Святия Дух. Eines Tages im fernen Jahr 2012, nach einem solchen Gottesdienst in Österreich, spürte Maria während des Gebetes, wie ihre Handflächen fettig wurden, als wären sie mit Öl bedeckt. Sie glaubt, dass sie in diesem Moment eine Salbung vom Heiligen Geist erhielt. От тогава тя започва да рисува предимно на духовна тематика, като първата й картина е точно тази. Von da an begann sie hauptsächlich zu spirituellen Themen zu malen. Ihr erstes Gemälde war genau dieses. От тогава чрез своите си картини Мария пресъздава вид послание, слово. Така както всяко изкуство има своето слово и послание, така и тя създава Божието слово чрез своите изображения. Seitdem erschafft Maria durch ihre Bilder eine Art Botschaft, ein Wort. So wie jede Kunst ihr Wort und ihre Botschaft hat, so erschafft sie durch ihre Bilder das Wort Gottes. Мария Балова Петрова вече е излагала своите картини в София, Штутгарт, Испания и Австрия. То Германия, Австрия, Англия, Франция, Испания, Канада и САЩ. Maria Balova Petrova hat ihr Gemälde bereits in Sofia, Stuttgart, Spanien und Österreich ausgestellt. Beispielsweise in Deutschland, Österreich, England, Frankreich, Spanien, Kanada und den USA. Картините са на различна тематика, както сами може да видите, и сега с наближаването на Рождество Христово те могат да станат един прекрасен подарък за вашите близки и приятели, а защо не и за вашия дом и семейство. Wie Sie selbst sehen haben die Gemälde unterschiedliche Themen und können jetzt, da Weihnachten naht, ein wunderbares Geschenk für Ihre Lieben und Freunde sein. Und warum nicht auch für Ihr Zuhause und Ihre Familie?
Заповядайте да разгледате и да се насладите с удоволствие на прекрасните творения на Мария. Също така можете да се почерпите от нашия малък буфет. Gerne können Sie Marias wundervolle Kreation betrachten und genießen. Gerne können Sie sich auch von unserem kleinen Buffet verwöhnen lassen. Vielen Dank. Благодаря. Wenn Sie Fragen haben, können Sie sich an Maria wenden. Ако имате въпроси, може да се обърнете към Мария. Okay. И ние вярваме и разбираме, че Бог е, който управлява живота на човека. Und wir wissen und glauben daran, dass Gott ist der für unser Leben entscheidet. Същия този Бог е, който дава дар на Мария да рисува. Genau dieser Gott ist der Maria die Gabe gibt zu malen. Поради това ние сме благодарни на Бога. Dadurch sind wir Gott dankbar. Но музиката е нещо, което идва от небето. Aber die Musik ist etwas, was vom Himmel runterkommt. И ние можем с простички думи Und wir können mit einfachen Wörtern да отдадем на Бога почет. So mit diesen einfachen Wörtern können wir Gott preisen. Понеже ние като вярващи Weil wir als gläubige Menschen сме разбрали, че цялата ни съдба зависи от Бога. haben eingesehen, dass unsere ganze Zukunft durch Jesus ist. Egal wie hoch der Berg, egal wie stark der Feind, ich weiß, dass Gott hat gesiegt. Und ich weiß, ich kenn meine Kämpfe, ist Sieg eine Ewigkeit. Ja, ich weiß, mein Gott ist größer, hat alles in der Hand. Und ich weiß, ich kenn meine Kämpfe, ist Sieg eine Ewigkeit. Mein Gott ist größer. Mein Gott ist größer. Mein Gott ist größer. Mein Gott ist größer. Egal wie hoch der Berg, egal wie stark der Feind, ich weiß, Gott hat gesiegt. Wie hoch die Mauern sind und Sorgen hintertreiben, ich weiß, alle Ketten zersprengen. Lerne mich immer mehr zu verstehen, wer du bist. Wie Gewissheit hilft mir, dass du es wieder bist. Und ja, ich weiß, mein Gott ist größer, hat jetzt in der Hand. Und ich weiß, kennt meine Kämpfe, ist eine Ewigkeit. Mein Gott ist größer. Mein Gott ist größer. Mein Gott ist größer. Mein Gott ist größer.